Победата е за десния коридор и за Евгений Евгениев. Петю Петров в дясно. Десет и 7 е рекорда на Петю Петров в този клас. Той продължава напред в състезанието. Победата е за Евгений Евгениев в оранжевото БМВ в десния коридор. Методи Карабойчев побеждава и отива на финал. Победата е за Петю Петров в десния коридор, 11,6. И третото място е за Евгений Евгениев в десния коридор с оранжевото БМВ. Ето го и Методи Карабойчев в ляво. Финал на клас Street Diesel. Не знам дали ще може да наблюдаваме нещо, за съжаление сега. Заради много гъстия дим, който ще се стеле към финала, но в крайна сметка времеизмерянето ще ни покаже достатъчно точно и ясно. Петю Петров като че ли за аванс, точно така е 1-0 за Петю Петров, 11-0-43 за него. Проблеми сега на старта за Методи Карабойчев. И да, 10-9-8-3 за Петю Николов. 2-0 и първа позиция за Петю Николов, второ място за Методи Карабойчев. Един от най-сериозните и най-добре развиващи се класове в България, в драг-рейсинга на България, именно колите с дизелови агрегати. Вашите аплодисменти за традиционно, може би, така да наречем, третата позиция за Евгений Евгениев. Заповядай, Евгений, добре познат участник. Купата за третата позиция, шампанското и един подарък от Мобиле БГ. 15 точки за шампионата за Евгений. Минаваме напред, защото там очаква аплодисментите ви Методи Карабойчев. Втора позиция за него и червеното лупо. Методи със своята дъщеричка сега на стълбичката ще получи купата за второто място.
шампанското и подаръка от Мобиле ПГ, както и 18 точки за шампионата. Само малката принцеса да няма изкъпете с шампанското после. И така, с най-доброто време от квалификацията, рекордьора на клас Street Diesel днес се качва на най-високото място на почетната стълбичка. Първо място за Петю Николов. Синьото лупо на West Coast Diesel Customs. Леко, внимавай! Танците после на стабилна основа. Най-големия размер купа за Петю. Шампанското, подарък от Мобиле БГ и една тениска от Funky T-shirt. Снимка с високо дигнати купи, естествено. И ще очакваме от Петю Николов след малко да сложи по-голямата дюза и да се опита.